Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути във вторник, 20 април. На тази дата през 1876 в Копривщица избухва априлското въстание. По традиция днес се правят възстановки. В настоящите условия това обаче е невъзможно. Но все пак отбелязвам годишнината. Ето какво ще видите в предаването днес. Още една поредна кола получи щети на Пловдивска улица, ремонтирана в рамките на водния проект. Успяха ли жителите на село Бъзън да превърнат старото си училище в модерен арт-център? Как повлия COVID-кризата на посещенията на историческите обекти, пример от Асеновата крепост? Ето къде отиваме днес, да видим на картата на България. Пловдив, село Бъзън, Благоевград, Сливен, село Горно Черковище, Асеновград, Варна, Велико Търново, Радомир. Здравейте, колеги! На линия са виждате Роман Сушков, Мариана Малева, Деси Петкова и Ники Решинов. Радвам се, че ви виждам. Започваме. Още една кола пострада на Пловдивска улица, ремонтирана в рамките на водния проект. Майка с две деца пътувала, минавала оттам с колата си. Гумата застъпила капака на шахта, капакът ударил резервуара и той се спукал. Това е сериозна щета и пореден подобен инцидент в района. Хората вече се движат с притеснение по улиците там. В неделя кола падна в шахта на улица Луда Яна, а по-рано отново там пешеходец пропадна в дупка на нов тротуар. Тази сутрин, около 8 часа, доктор Мария Джарова карала двете си деца на училище. Жената минала през шахта, чийто капак не бил добре закрепен, вследствие на което ударила долната част на колата. Тук е пълно с коли, всеки иска да си доведе детето на училище. Просто няма как да избереш откъде да минеш. Шахтата изглежда равна и минавам през нея и аз усещам някакъв удар, който колата просто подскочи. Детето вътре, обезопасено с колан, също подскочи, удари си главата, притесни се, разплака се. Жената успяла да премести колата, извела децата и установила, че от автомобила изтича бензин. Най-вероятно или резервуара, или някой от маркучите, не знам какво се случва. Добре, че няколко татковци по-вещи ме посъветваха да не мърдам и да подам сигнал. И така подадах сигнал на 112. Улицата не е била затворена за движение. Тя е асфалтирана един пласт, за да може да се ползва и се предполага, че е обезопасена. Но виждате инцидента. Жената имала късмет, че резервуара не се е взривил от бензин. Виждате колко коли има. В района има и други шахти, които не са обезопасени. От фирмата изпълнител на водния проект обясниха, че те са поставени временно, докато се положи последния слой на асфалта. Новите се правят накрая, в последния момент. Но ние започваме всички стари да минаваме, да ги бетонираме и така, да бъдат абсолютно стабилни. След това преди асфалтовата последна смяна ще бъдат изкъртени, за да се направят така, както трябва. Това обръч го бетонираме, после го асфалтираме. Хората от квартала обаче заплашват с протести, ако проточилият се с месеци ремонт не приключи в най-кратки срокове. Русенското село Бъзън иска да си върне училището, закрито през 2008. Сградата е приватизирана с намерение да бъде превърната в център за социални услуги. Купувачът обаче твърди, че идеята пропаднала, защото не е успял да придобие земята. Сега сградата се руши, а хората в селото дори събирали пари, за да я откупят. Защо са толкова непримирими? Наживо очакваме да ни каже след секунди Роман Сушков. Преди това, към община Благоевград, която иска да намали еднократната помощ за първо, второ и трето дете, което дава на гражданите си до момента. Мотивът на общинарите е, че няма пари в градската хазна заради щетите от пандемията. С около 2 милиона и половина лева са по-малко парите в общинската хазна тази година, вследствие на това, че наемателите на общински имоти и терени са били освободени от дължимите такси заради пандемията. Увеличилата се безработица пък е довела до намаляване на приходите от данъци. А около 543 хиляди лева са необходими, за да бъдат изплатени помощите на родените през миналата година деца. Те така не са много помощите
за това отношение и намаляването им е, как да кажем, неприятно. Помощта, която родителите трябва да получат, варира от 200 до 2000 лева в зависимост от образованието им и броя на децата в семейството. През миналата година, февруари месец, на заседание на Общински съвет, тази наредба беше приета от Общински съвет, като за първи път такова нещо се прави в община Благоевград. Миналата година, 20-та година, наредбата работи само единствено за трети деца, които се раждат. Тази година, от 1 януари, автоматично наредбата вече почва да действа за първо, второ и трето дете. Абсолютно за всичките, говориме като образование, родители и всичко останало. Над 350 семейства с новородени деца все още чакат да им бъдат изплатени еднократните помощи. Поне по наредбата, която четохме, за детенце до една годинка, което е с родители с висше образование, са 900 лева, но към момента нямаме никакъв отговор все още дали са разглеждани документите изобщо и дали ще бъде изплащано. Всеки един родител разчита на малко или много, разчита на такива помощи, да. Щом има такова от общината такава помощ, всеки би искал да я вземе. И ние сме пуснали за определена сума, ако кажат по-малко, по-малко. Всяка една помощ е добре дошла. Няма да го допусна да входирам такова нещо в Общински съвет, като цяло в дневния ред. Или ако се допусне това, тъй като мнозинството го решава, като извънредна точка, аз ще съм категорично против това нещо. Ще искам наредбата да си работи във вида, в който е приета и за всичките възрастови граници. Всеки би искал да вземе по-голяма помощ, но в крайна сметка, ако това е шанса все пак да бъдат дадени някакви помощи за децата, дори да бъде намалено, по-добре да се вземат, отколкото да не вземем нищо. Предстои на сесия на Общинския съвет да стане ясно дали ще се намалят помощите за новородени деца, каквото е предложението на общината, или ще се изплащат съгласно вече приетата наредба. Така стоят нещата. Към днешна дата няма сектор от икономиката, град, семейство или човек незасегнати от тази световна пандемия. И сега към Русе и към село Базън, където е Роман Сушков, за да ни каже, ще успеят ли хората да си върнат старото училище? Какви са плановете и има ли начин това да стане? Романе. Здравейте от русенското село Бъза, на около 20 км от град Русе. Такава картинка, каквато виждате зад мене, може да се види, за съжаление, в стотици български села. Изоставени, затворени училища. Така че твой анонс, Мариана, дали тук е открит модерен арт център, той може да бъде предмет само на някакво много страшно декадентско изкуство, някаква упадъчна такава инсталация да бъде направена, защото наоколо е разруха. Обаче, жителите на село Базън, воглаве със своята кметица Василена Цанкова, са убедени, че това място може да се съживи и оживи. Сега ще говоря с нея и с Бехат Нури, който е председател на спортния клуб Базън. Госпожо Цанкова, запънали сте се като магаря на мост вече толкова години. Защо, какво искате да направите с това нещо за вас? Здравейте! Благодаря, че отново сте тук и повдигаме темата за нашето училище. Ние вярваме, че можем да си върнем сградата и вярваме, че с общи усилия можем да я ремонтираме и наистина да я превърнем в център за децата. Място, където да се събират, където да си пишат домашните, където да играят карти, да направим един физкултурен салон, фитнес. Ние нямаме помещения, които да ползват младежите в Базън. А такива има, казвате? Да, нашето село е живо. Имаме много млади хора, имаме деца в детската градина, която успяхме да спасим за щастие. Имаме младежи, над 150 са ни учениците, които пътуват в близките села, плюс в града. Така че ние с децата от Базън захранваме над 3 училища, то в начален етап. Аз съм длъжен да кажа за нашите зрители накратко историята, защото те не знаят за какво става дума. През 2009 година тази сграда е закупена без земята за 57 000 лева. Става дума за към 60 000 лева. Така че това, което вие така си мечтаете, е свързано с пари, и то не с малко пари. Ние сме измислили вариант как да се върне сградата без да струва много. Опитахме се да съберем средства, имахме DMS кампания, правихме концерти, децата много активно се включиха. Тези деца вече са студенти.
пораснаха, но продължават да вярват, че ще успеят. За съжаление не успяхме да съберем необходимата сума, но нашата сграда, нашето училище има 100 декара ниви дарени от жителите на село Базън и ние сме предложили вариант за замяна на 50 декара ниви срещу сградата и с рентата от другите 50 декара да започнем малко по малко ремонтни дейности и издръжка. Тоест да възмездите собственика с тези 50 декара. Господин Нури, има ли спорт изобщо? Спортен клуб Базън, има ли млади хора да спортуват? Благодаря. Вече казахме, че Базън е живо село. Момента футболния отбор са картотекирани 28 деца, които само младежи, които само трима са отвънка. Да не бие тези там, дето не гледат с кафенцето, да са от тях? От да. Точно. Те ли са добре? Здравейте, момчета. Нашия оператор ще ви покаже. Имаме деца, които са футболисти на по 16-17 години и играят при мъжете. И тъй, че ни трябва да мислим за тия млади хора. Добре, аз ви пожелавам успех. Доколкото разбрах, сега топката ще бъде много накратко в община Русе. Очаквате помощ и решение оттам, така ли? Да, само да допълня, че нашия отбор в момента е на четвърто място и Екатерина горе, като се справя с много по-стабилни отбори, без средства на добра воля. А да, очакваме от община Русе да ни съдейства, наистина да приемат нашето предложение, да се закупи сградата с замяна и тези средства, които са от рентата, да влизат в бюджета на неправителствената организация, която сме направили именно с цел стопанисване на сградата на училище Свети Свети Кирил Методий село Базън. Добре, благодаря ви, пожелавам ви успех. Ами това е топката в община Русе с пожелание за съдействие, за да се види какво може да се направи най-малкото, за да не изглежда толкова страшно западнало това място. Ще съдействаме и ние, разбира се, в лицето на екипът ни в БНТ Русе, които ще следят как се развиват нещата в Базън, за да помогнем на хората. И време сега да се похвалим. С голяма гордост. Екипът ни е номиниран за награда Златна ябълка на Национална мрежа за децата. Номинацията е за това, че с репортажите си извеждаме на преден план добрата история и така помагаме за приемането на децата с специални потребности, като пълноценни човешки същества. Отразяването на действащи проекти и кампании води към така необходимите ни толерантност, емпатия и съпричастност към поставените в по-трудна житейска ситуация. В основата на номинацията е не някаква кампанийност или епизодично присъствие на материали, а честото и регулярно отразяване на пълния спектър от проблемите на децата и младежите в България. Зададеният от екипът на България в 60 минути човешки и открит тон са пример за комуникация в медийната и обществена среда. Така се привлича вниманието на все по-широк кръг от зрители, а самите деца и младежи се чувстват забелязани, приети и значими. Това изтъкват от фондация Радост за нашите деца, които са ни предложили за тази награда. Благодарим за номинацията и обещаваме, че ще продължаваме все така, защото мисията ни е точно с това. С добър тон, с добри истории и в позитивен стил да променяме средата в България. И ето какво още ще видите до края на предаването. Лешояди се разхождат сред хората по улиците на Сливен. Как така и защо? Музеят на Възраждането във Варна събира исторически ценности от буклука. Какви иновации е имало в единствения у нас завод за радио и телевизионни приемници. Опасни ли са лешоядите за хората? А хората за лешоядите? Тези въпроси получиха отговор преди дни в Сливен, след като два лешояда се приземиха в града и съжителстваха 2-3 дни с хората. Развръзката за всички е благоприятна. Румяна Стефанова и Румен Колев разкриват тази мистериозна история. Подобна гледка, лешоята да живее сред хората, не се случва често, но не е и изключение, поне в Сливен. Последната близка среща е от края на март. Върху гаражи, в последствие и на земята, са забелязани нетипичните за градска среда птици.
бяха 2-3 дена, като отначало беше засечена едната птица. После се установи, че има още една птица, защото по марката, те имат крилни марки. Някои от птиците са маркирани с предаватели, но тези двете птици не бяха с предаватели, но по крилната марка се разбира откъде са пристигнали, кога са пристигнали. От историята, която разказаха Зелени Балкани, разбрахме, че те около половин година са живяли в волиерата и са пристигнали от Англия. След подадените множество сигнали от граждани за необичайната визита от природен парк Сините камъни, успяват да заловят птиците. Искам да кажа, че тези птици изобщо никак не ме съдействаха, за да мога да ги хвана по-лесно. Напротив, явно защото са отглеждани от малки в зоопаркове и имат опит с хващането им. И когато ме видяха с кепа, така се поплашиха и доста дълго бягаха. Но все пак успяхме да ги хванем и да ги върнем там, където е мястото. А мястото е специално изградено пространство по програма на Зелени Балкани за възстановяване на белоглавия и черния лешояди. Природозащитниците обясняват и защо хищни птици мирно съжителстват, макар и за кратко с хората. Това се случва, когато имаме дарени от зоопаркове птици за нашата реинтродукционна програма и те нямат опит в летенето и в дивия живот. Когато времето е лошо и няма подходящи условия за летене, термики или пък добри въздушни течения, поради това, че нямат опит, като излетят, изведнъж губят височина и падат все по-ниско и по-ниско и накрая кацат на земята. Хубавото е, че при повторно освобождаване обикновено вече са се научили урока и не се случва това нещо. Заедно с двете птици е освободена и още една, но за нея се смята, че успява да се адаптира в природата. В момента в волиерата има около 25 птици. 11 черни лешояда, останалите са белоглави. За 10 години от старта на програмата в природата са пуснати над 350 птици. Видът беше изчезнал в Стара планина. Не гнездеше преди 10 години. Сега вече имаме в Котел и в Враца имаме колонии от порядъка на 10-15 двойки в Враца и 10 двойки в Котел. Между Сливенската и Котелската планина вече има загнездили белоглави лешояди и имат потомство. И затова ще се радваме да кажем, че белоглави лешояд вече се е настанил трайно в природен парк Сините камъни. В момента се работи за завръщането на черния лешояд. А лешояди трябва да има, казват природозащитниците, за да се запази природното равновесие. Лешоядите са санитарите на природата, а тяхното грациозно реене в небето с размах на крилете почти 3 метра предизвиква възхищение. Природозащитниците са си поставили и още една цел. Крайната ни цел е възстановяване на символа на българската природозащита – брадатия лешояд. Обаче по пътя към възстановяване на брадатия лешояд имаме да преминем по-дълъг път и ние самите да се обучим и да се разучат заплахите. Поредната група лешояди ще бъдат пуснати в дивата природа най-рано средата на май. А ако видите птица на необичайно за нея място, не се опитвайте да я хванете, а се обадете на експертите от природните паркове в страната или на природозащитниците. Те знаят какво да правят. А сега ще ви разкажем за една козичка, спасена от природозащитници в Казанлък. Тя остаряла и собствениците и я предложили да стане храна на други животни. Приют. Ама не да я хранят там, а не да я изядат, ако разбирате какво искам да ви кажа. Хората от приюта обаче решили да я осиновят, разбира се, и намерят дом. Сега ви срещаме с тях и ще разберем каква е съдбата й. Мариана Малева е на пряката ни линия. Мариана, здравей! А де си Петкова? Прощавай! Здравей, Мариана. Ето това е Малинка, както виждате тук. Тя е изключително добра и в момента се намира в село Горно Черковище. Доскоро е живяла в земеделско стопанство, но там решават, че заради възрастта е непотребна. Така козичката попада при Татяна Байчева, която се грижи за бездомни животни. Какво се случи с козичката? Ами, козичката вече не може да ражда. Стара е и ни беше дадена, смисъла, искаха да ни я подарят като храна. Като храна за животинките. Отказахме и я поискахме жива.
И хората са разбрани, излязаха много разбрани и ни я дадаха жива козичката и сега временно е настанена. Така, ние ще кажем, но първо да кажем, да, че козичката, за тази козичка, която кръщават Малинка, научават в далечна Испания. Оттам се намесва една жена, която иска да помогне, нали да, така? Кремена Мачева иска да помогне на козичката. Тя направи всичко възможно, за да я намерим временен дом. Първо беше приютена, нали, при нейния баща, но място не беше подходящо и сега е тук. И така козичката попада в село Горно Черковище в дома на доктор Зорница Антонова, която е ветеринарен лекар и която се съгласява да осигури временен дом за Малинка. Да, обадихаме се късно вечерта в неделя. Нямаше как козата да обикаля от гараж на гараж. Прибрахме тук в двора, защото поне има някакви условия. Но оттам нататък трябва да се реши съдбата на това животно. Не може така да... Трябва някъде да се приоти, ако искат да ни я коля, да живее някой, да се грижи за нея. Има нещо специфично, което вие ни казахте, че тя е свикнала да живее в стадо. Трябва да бъде в стадо, да има все пак някаква разходка, да си има физиологични нужди, да бъдат осигурени, защото така сама затворена някъде няма да бъде достатъчно за нея. Но аз разбирам, че вашия съпруг, който е кмет на Горно Черковище, не ви разрешава да я дадете. Ами за сега, да. За сега ще бъде тук, но това е временно решение, нали? Ние не можем да се грижим за нея постоянно. Доктор Антонова, какво е здравословното състояние на Малинка и защо според вас собствениците и са решили, че тя е непотребна? Ами за съжаление това са... животни продуктивни, които се гледат за определена цел. След завършване на този цикъл, съответно, животното трябва или да се заколи, или то вече става непотребно, така да се каже, за целите, за които е създадено. И трябва да се вземе някакво решение. А в какво здравословно състояние е Малинка? Ето, вижте. Козата е по-възрастна, ялова е вече, не може да ражда. Така че тя се изключва от продуктивната си дейност и вече трябва добре, да се осигури нещо друго за нея. Да, търсим отново дом за Малинка, едно толкова добро животно. Как могат да ви намерят хора, които проявяват интерес към нея? Ами могат да се свържат и с Татяна, могат и с мен, могат да оставя координати. Не познават ме в града, така че имам кабинет. Така. Мисля, че ще могат да ме намерят. А който иска, може да се свържа и с екипа на предаването България в 60 минути, за да осигури дом на козичката Малинка. Помагаме на всички. Деси, благодаря ти. Търсим дом за козичката Малинка и, както се каза, подходяща социална среда за нея, защото не може да живее самотна като всичко живо. А вярвам, че отглеждаме животните за продуктите от тях, но пък добрите хора се открояват ясно по отношението си към всичко живо. И сега към Асеновата крепост. Национален паметник на културата. Част от туристическите маршрути в района на Асеновград. Археолозите се е проучвали още от 60-те години, а откритите находки там са изложени в местния исторически музей. Отразили се обаче COVID-кризата на туризма в района, Галена Паскова разказва. Здравейте от Асенова крепост, място, което години наред продължава да привлича посетители както от страната, така и от чужбина. Как обаче пандемията от коронавирус се отрази на туризма тук в общината? Въпроси към Ивайло Мирчев от Общинското предприятие Туризъм и, разбира се, какви са находките, които са откривани по време на проучвателните дейности тук в крепостта. На тези въпроси отговор очакваме и от директора на историческия музей Иван Дуков. Здравейте, благодаря ви, че сте тук. Господин Мирчев, ситуацията с коронавирус не подмина и, разбира се, всички туристически обекти в страната. Каква е ситуацията тук на Асенова крепост? Действително е така. COVID-кризата удари без никакво съмнение туризма по така възможно най-жестокия начин. Ако може да се каже нещо оптимистично в случая, това е, че Асеновата крепост е един обект, който е експониран на открито.
Съгласно препоръките на СЗО, това хората да използват всяко свободно време, всяка свободна минута да са на открито. Хората се преориентираха към Асеновата крепост като един непознат обект за тези, които не бяха идвали тук, или като една традиционна дестинация за тези, които традиционно минават по този път за Пампорово. Може да се каже, че имаме вече позитивни послания от страна на туристите за това, че тенденциите са за все по-голямо увеличаване на вътрешното потребление на туристически услуги. Говорим в границите на България. Близостта ни с Пампорово, с емблематични обекти като Бачковския манастир, допълнително спомага тази тенденция да се увеличава. Наистина, сериозно очакваме до края на 2021 година щетите от COVID-кризата в нашия обект да не са толкова осезаеми и ние да се върнем към едно нормално темпо на работа. Господин Туков, като човек, който е работил тук на крепостта, какви са достоинствата, какво е откривано тук по време на вашата дейност? Важно да се отбележи, че по принцип този обект е припознан като един средновековен археологически обект, обаче при проучванията, особено в последните години, се оказа, че на това място поселенията са били много по-ранни, още от каменната епоха. Намерихме фрагменти от керамични съдове още от неолита, което отвежда самата датировка на обекта доста по-назад във времето. Много интересни находки има тук, освен предметите на бита или оръжията, които сме откривали. Има и много специфични погребални практики, на които сме се натъквали. Самата Асенова крепост не е изолиран обект, а тя е част от една доста по-голяма и сложна фортификационна система, която може да се фиксира и с други крепости в близост и то в непосредствена близост до Асеновата крепост. Това е крепостта Воден. Имаме крепости, които са в източна посока, няколко, които са в почти диаметър, ако се направи така нещо условно, на 10 км. Са разположени доста обекти такива, които са свързани точно с защитата на прохода към Беломорието. Каква част от целия комплекс Асенова крепост е проучен на този етап? Приблизително около 20-25%. Проучен... Наистина интересен момент. Очакванията на хората са, че може би изцяло е проучено, но не е така явно. Не е така. Значи проучен е зоната на средновековния замък, в който се намираме. Ние, църковния двор, приземето на църквата Света Богородица, част от източния сектор, не голяма част, но също една източна кула има, която е проучена почти изцяло, и южната крепостна стена. За напред, нали, се очакват още по-интересни находки. Каква е ситуацията с другите обекти в Асеновград? Община Асеновград е полупланинска община и голяма част от нея е свързана с практикуването на пешеходен туризъм. Изключително много хора в период на пандемия се насочиха към пешеходния туризъм и това обуславя общината като един предпочитан така кът в България, където хората могат да се насладят на природното разнообразие и на различни така природни обекти с национално значение. Говорим за най-високия водопад в Родопите, говорим за Бачковския манастир с прилежащите природни красоти наоколо, биосферния парк Червената стена. Нека не забравяме и пещера Добростански бисер, която ще бъде отворена само след няколко седмици, вече от 1 май. Без никакво съмнение, обаче, когато говорим за кризите от коронавируса, може да кажем, че тук се изпълни този гъвкав модел в туризма, а именно малките места за настаняване и къщите за гости, които запазиха своя темп на работа и дори мога да ви кажа, че някои от тях споделят, че 2020 година за тях е била изключително силна. Добре, нека така да завършим. Господа, много ви благодаря. Наистина добрата новина е, че въпреки кризата, свързана с коронавируса, както виждате, туристи тук има и продължава да има. И разбира се, има и добри новини за местния бизнес. А освен това, колкото и да говорим за кризи, за пандемии, очите ми през цялото време са на този чуден фон, на който се проведе този разговор и на който Галена Паскова ни разказа за Асеновата крепост. Така че голяма красота е и в тази посока на България, и по пътя за Пампорово. Има толкова много неща, които могат да бъдат видяни само леко да се постопли времето. Макар че и сега е красота. Сезонът на пролетното чистене е, но трябва да внимаваме какво изхвърляме, защото може да се окаже ценно. Ако имаме съмнения, можем да се обърнем към специалисти, съветват в Музея на Възраждането във Варна, където се съхраняват и такива предмети. Какви са те и как са попаднали там, ще разберем сега наистина от Мариана Малева. Мариана, здравей! Здравейте! Нека да започнем с едно уточнение. Последните придобивки на музея. Възраждането не откриват ценни
експонати на буклука. Вариантите са два, ако наистина имате вещи, за които мислите, че има някаква историческа стойност. Първият вариант е да се обадите тук на специалистите и те да ви посетят в удобно за вас време. А ето тези медали, това е другия вариант. Варненка е дошла и на място е оставила медалите на прадядо си. Той всъщност се оказва от района на Шумен. Трябва ли непременно хората да търсят история с вещите, които притежават, свързани с Варна? Не е необходимо да се търси такава пряка връзка, тъй като знаем, днес живеем в един космополитен свят, в който вече пространствата са различни и е хубаво, когато имате вещи, които са от вашите предци, най-добрият начин те да се запазят за бъдещите поколения, да бъдат видими за повече хора е да бъдат предоставени на музеите, защото наистина това са местата за съхранение на памет. И така остават за бъдещите поколения. Разполагаме с много малко време, затова ще се опитаме да покажем колкото се може повече експонати. Така, например, ето тази съвсем малка книга разкрива нова страна на човек, добре известен на всички ни. Точно така. Музея притежава една уникална богата колекция от редки ръкописни и старопечатни книги. Това всъщност е един ръкопис, изработен в котел, но автор на неговата потвързия е Свети Софроний Врачански. И по мнение на изследователите, това е първата потвързия, която Софроний Врачански изработва. Тя има много характерни елементи, именно по това много бързо е била датирана като първата такава потвързия. Както споменах, имаме изключително интересни ръкописи. Един такъв образец е Данаиловото евангелие, изработен от иеромонах Данаил Етрополски от 1625 година, с много красиви илюстрации. Достигнало е до нас. Още много от печатните произведения. Да, книги, които са много символни за българското възраждане. Ето аз сега ще ви покажа стематографията на Христофор Жефарович, която също е съхранена и е достигнала до нас благодарение на дарение на жител на Варна. А това е една мелничка за кафе, която първоначално, когато тя се е намирала тук във фондохранилището на музея, но не е изглеждала в никакъв случай по този начин. И след като специалистите решават да я почистят, да я реставрират, изненадата е била и за тях огромна. Точно така. Мелничката е част от личните вещи на известният опълченец Никола Корчев. Впечатляваща личност ще да е бил, щом самия Ярослав Вешин решава да го нарисува. И до днес портрета на Никола Корчев всъщност стои в българските учебници по история. Част от личните му вещи, както споменахме, се намират тук във Варна, в нашия музей, част от постоянната експозиция са. Но интерес беше именно тази мелничка за кафе, защото след реставрация излязоха различни елементи, които преди това не бяха видими. Една от които беше емблемата отпред на капачето. Тази емблема се оказа на известна марка автомобили. Няма да я споменаваме. Искам да обърнем набързо внимание върху тези картини, които вече са на над 100 години и всъщност показват стара Варна. Но интересна е историята как са били направени. Как са били създадени? Музея разполага, както казах, с една много богата колекция, много богат фонд, част от който са и тези картини. Специално в нашия фонд се съхраняват над 160 картини на известни художници, които са с национално и международно значение, между които Милен Сакъзов, Христо Каварналиев. Именно Милен Сакъзов, Христо Каварналиев и картините, които показвам в момента, те са на един чешки инженер, Инжри Кноп, се казва той. Те са рисувани по поръчение на Варненското археологическо дружество, като идеята е била максимално да се запази вида на улиците на Стара Варна, това, което вече днес, за съжаление, ние няма как да видим в нашия град. Няма наистина, но нека да ви отведем и в съседната зала. А наистина по тези картини в момента специалистите се опитват да се ориентират как наистина е изглеждала Стара Варна. Много от експонатите, които се намират тук в Музея на Възраждането, се оказва, че са дарени от близки и родственици на опълченците. Например, конкретно ето тази сабя.
Тук в тази витрина виждате знамето на Гарибалди. Нека да чуем как е достигнало то до Варна от почетния консул на Италия във Варна, Антонио Търкуинио, а за превода ни помогна Димитър Стойнов, съветник по културните прояви в консулството. Бандиера ди Гарибалди е arrivata a Varna insieme alla signora donna Anita Garibaldi. Знамето на Гарибалди, което присъства в музея на Възраждането във Варна, пристигна заедно с други артефакти, носени от правнучката на Джузепе Гарибалди, Анита Гарибалди. Тя беше на посещение във Варна по покана на консулството във връзка с честванията на годишнината на Гарибалди и връзката с българските възрожденци. Това знаме е истинско, автентично знаме, участвало в бойните действия на групата на Гарибалди. Неговия последен собственик беше професор Кафарели, който е историк и изследва събитията около борбата на Гарибалди, освободителното движение. Той го намира и го изучава и следва от истинския знаменосец, който се казва Винченцо Пьетро Гранде. Сега са в колекцията на музея. Безкрайни са съкровищата, които се намират под витрините на музея на Възраждането във Варна. И само да анонсирам, че тази вечер е символичното откриване на една нова изложба. Тя е посветена на командирите от опълчението, свързани пряко с Шипка. И незнани са съкровищата, които крият мазетата и таваните на българи на Мариана. Смятам, ще се съгласиш това, понеже не искаме да обиждаме музея на Възраждането във Варна, а сякаш се обидихте. Съвсем символично казваме, че съкровища наистина се намират на Боклука. Това не значи, че някой музей назначава хора, които всеки ден ходят на сметището и роват, за да намерят някой ценен артефакт, а означава, че просто килерите и забравените места, в които съхраняваме багаж, пазят много тайни, някои от тях могат да се окажат ценни, така че внимавайте, когато ги почиствате. България в 60 минути продължава след малко. Останете с нас. Знаете, ние сме хора широки души, освен прагматични, сме и чувствителни, обръщаме внимание на всичко живо и на всичко, което може да ни развълнува. Та за това сега за едно нестандартно предложение за брак, което пловдивчанин направи на дамата на сърцето си. Ники Решинов ще ни разкаже повече, разбира се, защото той вече е завеждащ романтични предложения за брак. Нали така, Ники? Само да уточним, да припомним на нашите зрители, че Ники свидетелства на едно предложение за брак, парашутист, който слезе, приземи се с парашута си в центъра на Пловдив и предложи брак на приятелката си. Та сега отново. Здравей, Мариана. Да, намирам се между другото на този същия площад, на който буквално излъчихме на живо годежа на военния и неговата дама на сърцето, за който ти спомена. Искам сега да ти представя обаче една наистина, така мога да кажа, световна телевизионна видеоклип знаменитост. 11-годишното куче Цезар, защото той е главен участник в следващия сюжет, в който ние ще ви разкажем. Цезар, дръж! Цезар! Не ми обръща много внимание Цезар, но трябва да разкажем за него. Той участва в клипа на популярната нигерийска поп и R&B звезда Ханс Мили. Окей, се казва много неговото парче. Всъщност Цезар има ключова роля в този клип. Той помогна на един пловдивчанин, както каза ти, да отправи едно нестандартно предложение на своята любима за брак. Дамата е знаела, че участва в клипа просто като статист, който трябва за части от секундите, от минутите на клипа да получи подарък, но не е подозирала, че това ще бъде подаръка на живота й. Цветан Николаев, продуцент, ще ни разкаже повече за това нестандартно преживяване. Здравейте! Здравейте! Здравейте на всички зрители! Ами да, наистина беше нестандартно. Аз като продуцент определено контролирам нещата в процеса на създаване на нашите продукции, но този път изтървах контрола. Но за добро случи се, наистина много ни принудиме, много интересно това
това предложение и то обогати по много интересен начин и парчето, и самия видеоклип. За съжаление, младоженците, които чакаме, са в трафика, в работен режим. Вие очаквахте ли, докато снимате видеото на Ханс, че ще ви се случи това непредвидено нещо? Ами не. По сценарии трябваше Цезар да им занесе една турбичка с подарък, който не беше конкретизиран какъв е, просто опакован подарък, но се оказа, че в турбичката, която Цезар им занася, има годежен пръстен. Само че аз знам една информация от кухнята. В момента, надявам се, Мариана, нашите зрители виждат страхотното, така задаващо се като хит за лятото парче на Ханс Мили, който е наш специален събеседник тук. Знаел ли е Ханс, че в неговия клип ще се случи нещо наистина съдбоновно? В превода ни помага Вероника Фитфова. Здравейте! Здрасти! Хай! Ханс живее от една година в Пловдив, иначе той е нигериец. Та знаел ли е Ханс? Okay, I know about that because he like came to meet me up and I was like, okay, I'm just the only one that knows about this. So it's a good thing for him trying to propose to the girlfriend. So I said, okay, why not? I'm going to do that for you. Да, аз знаех, че това ще се случи. Той дойде при мен, каза ми каква идея му е дошла и той и Ханс е решил, че това е супер, защо не, нека взема участие. В клипа се показват емблематични за Пловдив, а пък и за България, защото Пловдив е една от българските гордости на страната ни, места. Какво те доведе в Пловдив и защо избра да го покажеш на цял свят? Okay, I choose Plovdiv because Plovdiv suits the kind of lifestyle that I live. You understand? I don't like crowded places, you know. So the first time I visited Plovdiv, I was like, okay, I think I'm going to base here. I'm going to choose this place over Sofia. You understand? It suits my kind of lifestyle. So that's why I choose Plovdiv. Yeah. Избрах Пловдив, защото той много отговаря на моя начин на живот. Аз харесвам спокойствието тук, не ми харесват толкова пренаселените места, трафика и така нататък, затова тук се чувствам много добре. Отговаря на мен. Окей, звучи накратко заглавието на парчето на Ханс. Виждате наистина колко ритмично и живо е. Ханс, какво да очакваме? Разбираме, че оставаш в Пловдив. Какво да очакваме за бъдеще от теб? I'm having other project, like in a while I'm gonna be dropping some other videos, you understand. I'm also having a new song coming up with Respect, my G here, you understand, and the video is gonna be awesome, you understand, the video is gonna be amazing, so we are working on that. I'm having other songs and other videos coming up soon. Да, разбира се, имам още планове. Даже в момента работим в един проект заедно с Цецо от Респект. Очаква се видеото да излезе скоро. В момента го снимаме. Всичко ще е супер. Очаквайте го. Всичко ще е супер. Цецо, последен въпрос към тебе. Мариана, виждаш Цезар, виждаш, сам е готов за разходка. Каква грация, няма нужда от водач като мен, който така или иначе не слуша. Цецо, Цезар участва на годежа. За сватбата какво да очакваме на тези хора, които не можахме да покажем, но в клипа ги виждаме? Не знам. Ще очакваме неочакваното. Добре. Благодаря ви с едно леко намигване за приятни, романтични и задаващи се летни сюжети от Пловдив. Ви казваме чао и до скоро. Мариана, ти си, поздрави от мен и от Цезар. Ники, благодаря ти много, обаче те съветвам да останеш още десетина минути, защото има време до края на предаването. Ако си спомниш и при предишното предложение за брак на този площад, връзката ни се разпадна. Ти ги гонеше младоженците, тълпата ликуваше, но в крайна сметка ние точно на време успяхме да върнем връзката обратно и имахме в ефир, ти ги догони и ги показахме младоженците, така че може пък до края на предаването да успее да се върне. Това беше единствената булка, която каза два пъти да, така да. Че как да забравя. Но мисълта ми беше, че можем да ги покажем, ако се върнат, изчакай още десетина минути. За финала на предаването може да ги видим на живо тези младоженци. Иначе ти благодаря за емоционалния и романтичния сюжет. Сега отиваме в Велико Търново също за нещо по-скоро носталгично, отколкото романтично. Една разходка във времето. Зорница Илиева ще ни срещне с най-големият колекционер на радиоапарати у нас. Ще научим любопитни подробности и за живота на едно от най-големите, вече несъществуващи предприятия в България.
емблема. Заводът производител на телевизорите Велико Търново 8-4. Зори, здравей! Дори при произнасянето на думата телевизори Велико Търново съм сигурна, че има хора, които просто горещи тръпки им минават през крайниците. Точно е така. Особено ако и вие у вас в твоето детство, Мариана, сте имали в хола телевизор Велико Търново, както имахме в нашия хол. Тати се е преборил и си спомням, че гледахме такъв цветен телевизор не без така гордост. За иновацията, която имаме в дома си. Аз обаче искам да ви върна във времето на първите радиоприемници. В началото ще обърна темата и ви показвам... Бутам с ръка и се вълнувам. Това е милионния произведен радиоприемник в радиозавода. Вижте каква красива мебел, освен че супер за времето си техника. Говорим за септември 70-та година е произведен този милионен екземпляр радиоприемник. И именно този великолепен колекционер. Всъщност колекционерите, Мариана, са хората, на които не само така с любопитство поглеждаме в свободното си време, но всъщност вероятно без и да ги кара и да им дава пари и бюджети, те запазват по някакъв много оригинален начин истинската история, която времето отмива като отлив от живота ни. Ето, благодарение на този колекционер, аз мога да докосна този милионен почетен брой на това радио. Много съжалявам, че не донесох една плоча. Аз имам колекции, за да ти пусна и музика. Да не губим време, обаче предлагам ви да видим този репортаж за колекцията от радиоапарати, които са тук в изложбените зали на Велико Търново, и после ще ви покажа нещо още по-сразяващо. Богомил Велчев е сред най-запалените колекционери на радиоапарати у нас. Започнал да събира и реставрира радиа още като ученик, а няколко десетилетия по-късно вече притежава над 500 работещи експоната. Е в едно училище един ден на един таван разчистваха и схвърлиха един стар апарат, Филипс, който беше в много тежко състояние. Въпреки всичко, аз се впечатлих от него. Взеха, те го щяха да го хвърлят на буклука. И аз го взех и го... След малък ремонт и той свирна. По-късно отидох да работя в една къща в Велико Търново и направих там някаква ремонтна инсталацията и тя вместо да ми плати ми даде един радиоапарат Саба. Много интересен. Така на най-различни и дори неочаквани места Богомил открива уникални находки, на които дава нов живот. Като бях дете, ходях на буклука на радиозавода да търся някой схвърлен елемент, защото нямаше нито парички да ги купя, нито откъде да ги купя. Немалка част от колекцията на Богомил включва радиоапарати, произведени в радиозавода на Велико Търново. И сега дойде обещаващия вълнуващ момент. Супер оригинална снимка. Ето го, телевизора Велико Търново 8-4 на снимка. А това всъщност вълнуващото е, че за първи път най-вероятно единствено в ефира на България в 60 минути виждаме почетния инженерен развоен екип, който е създал този телевизор, който е влизал в дома на почти всяко българско семейство. Тази изложба, Мариана, включва над 100 експоната, снимки, повечето от тях черно-бели, защото такова беше времето на фотографията по славното време на радиозавода във Велико Търново. Инициатора на тази изложба, автора на тази изложба и големия партньор, ваш в лицето на регионалната библиотека, доцент доктор Калина Иванова, здравейте, като помощник библиотеката, като институция, и здравейте на вас. Как ви родихте тази идея и заедно решихте да направите това нещо? Да възродите времето, което вече го няма. Здравейте на вас и на вашите зрители. Всичко започна от няколко разпилени снимки по пода в библиотеката на Стария завод. Вече отдавна не използваем. Навеждайки се да взема тези стари артефакти, така осъзнах, че се докосвам до частица от историята на нашия град, ако ще и на нашата държава. Започнах да търся още документи и снимки. С времето осъзнах, че всъщност целият архив е огромен. Не мога да се справя сам с тази тежка задача. Потърсих съдействие в лицето на доцент Калина Иванова и доктор Александров от регионална библиотека Петко Рачев Славейков в Велико Търново, които така откликнаха много сърцато, изпратих екип, лично дойдоха, запознаха се с материята
и благодарение на хората, които така много запалено и сърцато работиха в продължение на близо месец. Така, изложбата е факт. Да. Прекъсвам ги, защото тук е едно голямо топтящо сърце. То е на всички българи, които наистина се вълнуват. Търновци, които ще се познаят по тези снимки. Хора, които не са между живите, но са дали огромен принос. Внуците им. Тук ще кипи живот благодарение на вас. Това ли е една от мисиите на библиотеката? Да, знаем всички, че библиотеките са паметта на нацията и една от основните им функции е опазващата функция. Затова ние с радост приехме поканата да бъдем съорганизатори и дори поканихме инициатора основния, да, Мирослав, включим тази изложба в рамките на фоайе на книгата с автограф. Аз даже много се надявам да кажа, Мариана, че всъщност може би това, което показваме в много малка част в момента, може да инициира такава верига от изложби за вече, за съжаление, несъществуващите структуроопределящи големи предприятия, така наречените градове в града, където наистина и държава в държавата, където се е случвало супер иновация, кажете само в 30 секунди много важното нещо, което се е случило в този завод. Модерен, иновативен. Абсолютно модерен завод. Освен гражданското производство, е имало така нареченото направление специално производство, което са задоволявали нуждите на Варшавския договор. Изнасяни са специална продукция, военна продукция за Съветския съюз, което е атестат за специалистите, които са работили там. Да. И най-вече искам да ви кажа, че това е самата истина. Имаме и първия посетител на изложбата. Извинявайте, наживо сме в ефира на България в 60 минути. Закривам с вас. Вие сте дошла и сама гледам, разглеждате снимките. Важно ли е това? Да, специално разбрах за изложбата и днес настоях, защото друг ден не ми е възможно, настоях специално да дойде да я погледна, да я разгледам. Изключително съм впечатлена и бих довела децата си също да я погледнат. Благодаря ви, благодаря ви. Наистина това има смисъл. Надявам се да ви бъде интересно. Сега след локдауна, който идва на гости във Велико Търново, може да разгледа и тази прекрасна изложба. Тя говори за прекрасна история назад във времето. И прекрасна, и не чак толкова, обаче Зори ни напомня, защото по-младите ни зрители и колеги тук в студиото се чудят какво пък толкова се вълнуваме около един телевизор марка Велико Търново. И не могат да си обяснят как бащите ни са се борили, за да имат телевизор. Така че това е достатъчно, за да даде определение на един период вече от минало от живота ни. Традициите са ни на сърце, затова разказваме за тях и ги показваме, както сега. И думата ни е за една вече свита, силно свита традиция. Направата на цървули. Майсторите, които ги изработват, се наричат сарачи. Днес вече ги правят само за фолклорни състави и кукери. С такъв майстор обуштар се срещна наш екип в Радомир. Любомир Христов е първо поколение обуштар и сарач. Не смята да предава занаята на наследниците си, защото не вижда бъдеще в обуштарството. Въпреки това, всеки ден изпитва удоволствие от нещата, които прави с двете си ръце. Обуштарството е стар занаят, леко е мръсен, така не всеки ще се занимава с това. Ще се заминават занаята, заминава си. Нема кой да се занимава. При почването на работа бехме 9 обуштара само в Радомир. Отделно в околията, в Земя, имаше двама под Брезник, под Трън, сигурно имало и там. А сега съм само аз цялата околия тук. Между лепенето на подметки и зашиването на скъсани кожи и платове, Любо прави цървули. За изработването на цървулите се използва обработена кожа, свинска или телешка. Връзките може да бъдат от платно, може да са и от кожа. Цървулите не са толкова специфични, лесни са за изработка. Зависи кой какво желая и за какво му трябват. Ако са за кукери, където ще ги обуват 4-5 пъти в годината за фестивали, не е нужно да са супер здрави и изработени. Нужно е да изкарат няколко обувания, там 10, 20, 30, за да изкарат 5 години. За танцовите състави вече е друго нещо, защото те играят по-често, там трябва да материалите да са качествени, да не има... Те са направени както трябва.
Има и клиенти, които си поръчват чифт цървули за украса, за които не е задължително да бъдат здрави, а по-скоро красиви. Кожата най-лесно се разтегля със спирт. Това е предварително скроена. Скроена е, навървена е връзката, за да може да разтеглиме и най-лесно пръскваме го със спирт. За да омекне малко. За да омекне, да може да се разтегли. Иначе може да спукаме и разтегли. Това е калъпа, в зависимост от кой номер ще дадете. Да, кой номер. Така, върха го закачаме, хващаме го така. Сега, с тея клещи за разтегане на кожа, хващаме тука. И опъваме. И опъваме да дойде да покрие... Не максимално, а покриеме петата. Горе-долу е скроена кожата, колко трябва да си покрие. За да станат равномерни, да не са. Ето са горе-долу, се получи тук. И сега връзките. Почваме да стегаме. Така. Така, е, сам си се оформи. Си придобива формата. Тук трябва да превържаме, обаче и трябва малко да го стегнем. Аз използвам тези клещи, че са ми най-удобни. Най-лесни. Получи се. Даже се получи перфектен. И, защото аз ти помагам. Е, естествено. Пък и ми разкри чест от занаята. Да, естествено. Сред застрашените от изчезване професии у нас и обущарството. Причините са много, но една от тях е липсата на хора в селата и по-малките градове. Люб обаче признава, че няма да се откаже от този занаят и затова продължава да радва своите клиенти с добре свършена работа. И още такива интересни истории утре в 5. Приятна вечер!